барът, в който вечер след 18 часа се сервират коктейли, някъде до полунощ. И, т.е. ако искаш да се запукаш на коктейли, както би казал средния българин, няма да ти се получи през деня. Но за сметка на това пък е хубаво. Там има мотор. Може би като някакъв различен вариант за тест на алкохолните опиянения. Това Оникс ли е? Шокярно. Гледай сега какво става. Селфи forever. Селфи, сорки. От Властелина на пръстените някакви други герои имаш ли? Стролове.